Здравейте, мои мали парвани, в предният епизод на Tech Kit Survival с Доги и аз съм екстремно хайпен, защото докато се джитках Diablo ми дойде страхотна идея за Tech Kit, което е странно, защото... Опа, чакай. Се забравям да пуснеш имения Mega Impact. Което е странно, защото... Си играх Diablo, нали, и така нататък. И сега ще отида да имплемент на... О, Тънгстън. Добре, то път не го изпуснах Тънгстън. Не, че някога съм го изпускал, да е както и да е. Та ще имплемент на тоя нов вариант, който... Сега ще ви кажа точно какво прави. Няма нужда да си да слагам... Да си хъбал рана, за да го слагам в антиматерите. Всичко е толкова дебилно и толкова просто, че... What the fuck? Афа ми е водата тук, да. Добре. Че... Просто... Е абсолютно... Аз си с абсолютно, абсолютно просто нещо е. Което... Нали... Ще ми спести изобщо занимавката с слагане на... Фито и да е простоти. Смисъл... Значи, аз ще правя, нали, такова, с едни от соларните панели, такова, Eternalis, а може да си окупирам, нали, но просто диаманти ще направя така, че да се правят постоянно и само да отивам и да взимам диамантите. Като системата е много проста, каза се цвете. EMC цвете, нали, Collector Flower, EMC Flower или каквото искате да го наречете. Също и да горе и ще видя какво има и така нататък. Добре, са от тия глупости всичките ще ги... Oh shit. Ще щупа всичко. Защото всичко трябва да бъде така премахнато на този етап. Добре. Сега да видя тука какво става. Малко повече щупих отколкото трябва. Така да е. Добре. Значи много е проста работата. Чакай само да... Трами... Те са тази простия. Трябва ми... такива брикове. Видях крипър навънка. Мръсно копале. Брикове такива ми трябват малко, да. Така, значи, какво правим? Трябва ми един антиматър релей. И ще ми трябват 5 колектора, значи ми трябват още... Чакай бе. Сим ще мали колектора тук вътре също. Да, значи ми трябва още един... колектор. И системата е много лесна. Затова обаче всъщност не знаете ли какво ще направя. Не, чакай. Да. Но което ще направя е да направя отгоре тук дупка, която ще запълня с стъкло. Обаче ще бъде малко височка. Значи сега трябва да взема малко стъкло. Мисля, че един стак е така задоволително. Значи това, което ще направя, е много проста модификация. Просто слагам така стъклото. Нали. Нищо твърде фенси.
и го слагам с цел да дигна, нали, тавана. И това го запълвам. И сега тавана тук в тази част е с едно по-висок. Което е много добре. И едно EMC фира. Добре. След като съм направил това вече, трябва да се заформи цветето. Така че ще взимам... Ами трябва още един такъв... печка ми трябва... Печка и стъклоемна сама на печка. Така. Ето. Значи това, което трябва да направя, първо е да сложа един колектор. От него слагам един антиматър и го обграждам, като задължително задържате Shift, за да мога да ги сложите. И сега, като вече имам тук тези неща, само лепвам кондензъра. И това почва да прави диаманти. И като имам Dark Matter и други простиш, апгрейдвам само тия тук неща. И колкото по-апгрейднати, разбира се, толкова по-бързо ще се зареждат нещата. Мога ли да влеза в антиматър от тук? Не. И тук ще се правят диамантите. Както виждате, не става много бавно. Става скоро... Ох, колко да е ми, някъде... около няколко минутки, около 5 минути да речем, че става един диамант. Не мога сега в момента да смятам много-много. Тези неща ще ги сложа тук временно. А там като ще правя такова. А Eternalis ще правя с CMC. Значи сега мога да направя направо два Dark Matter RSA на секундата. Само ще вкарам всички тия простоти в Fuel-а. Ураниума също. И сега ще видите магията. Зареждаме го това. В него има 72K вече. Всъщност много повече. Това, което ще направя са... Аде... Добре. Сега не мога да изцочкам. Ах! Добре, ще направим така, че ще взема това. Добре, всичко е взето вече. Сега мога да си взема още един Klein Star. И... Той е празен, нали? Така че... Сега ще вкарам и другите простоти, които ги изкарах. И де факто аз имам... Знаете ли какво ще направя? Пробно ще взема... Ама те па не са пълни тия. Klein... Дева. Мисля, че има... Че може да имаш пълни, има нищо така. Вече имам два Klein Star-а. Той е пълен на максимум. Ето вижте. 200 000. Така. Като съберат 4, ще ги опразна и... Така са... Ми трябва Eternalis. Още 8. Тук свърши MC-то. Така му правите го на Fuel. И са 4. Значи 2 по 8 е 16. Нали? Да.
Сега тук има, в това има 3000, в това има 185 000. Само че от това ще взема всичко, това да стане на 0, така, и сега ще го вкарам в това. Не мога ли да бърнвам ората, бе? No lock. Не, ората не може. Нищо. Да. Стара направя два Dark Matter. Така. Добре. И с тия два Dark Matter, вижте какво ще направим ето тук. Ще има един диамант. Това, което аз искам да направя, е да апгрейдна тия две, горното и това. Обаче ми трябва още малко Glowstone. И сега ето, колектор MK2, да мек Mark 2, което е по-бърз. И само слагам това отгоре, а това тук. И сега тога, още по-бързо се правят диаманти. Както виждате, ето виждате, примерно сега ще ги махна. И вижте колко по-бавно е. 8, 9, 1, 2, 3. И сега като ги сложа, всичко става много по-бързо. 7, 8, 9, 10, 1, 10-тите броя. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Не мога да толкова бързо ги правя, че не мога, нали, да ги броя. И като се съберат, нали, още такива неща, ще направим още такива нещица. И самия, нали, смисъл, всичко трябва да стане най-накрая на Mark 3, а Mark 3 с Red Matter. You can only sleep at night. Fuck you ass. Какво съм сложил тук за обработка? Добре. Ярвиме, ей там дали ми е пълен мъф, пълно мъфа, ето. И да лепне и малко факли в този ред на мисли. Всъщност не, после ще сложа Glowstone, ще е малко да бе по-готинко. Така, мъфа, ето, сигурно вече е доста пълно. 191 000, добре. Добре. Ще го преспиме тая нощ. В момента е 3 часа. О, гуд кафе. Е много горчиво. Малко захар съм сложил, мраза горчиво кафе. Ето виждате, 193 000, 194 000 и така нататък. И аз ще правя после ляко машини, но тук ще сложа машини от апгрейднатите версии на машините, най-вероятно. И ще го правим подобаващо, нали? И сега ще се върна при колектора. Да видим той как се държи. Кондензора, пардон. Ето скоро вече ще има още един диамант, който е много много добре. А Eternalis ще направят други такива колектори, които ще ги сложа на друго място, да правят само Eternalis. Но първо да натрупам, смисъл тук да правят много диаманти и ще стане всичко добре. И това е за този епизод, мой млади падалани, ще се чуем следващия епизод, а тогава нека си отобър с вас винаги.